И малко се погледна с един от мен, така да се каже. И ще спряме скоро наш отбор. Ето, ето виждате НБК, започва отбора и Горден. След това и си измислите им. Търсим нови членове за отбора, защото е нов. И ми на мен ми забива, ако се чуете, що по някое време мога да поспигам така и... Ще ти. И да, както виждате, аз ги разбирам тук. Ако се чуете, що ми са такива оръжията, скинове съм си слагал. И очаквайте и други клипове. Ще има IP в описанието. Да, очаквайте други клипове на други игри, може да снимаме. Естествено, ако не сядна на компютрите, за да снимаме. Пишете, ако искате някоя игра, която не е толкова голяма. В коментарите. И ние ще снимаме на нея, ако ни стане. И няма никакви проблеми. Очаквайте видео всяка събота и неделя. И понякога седмицата, но предимно събота и неделя ще снимаме. Или на Майнкрафт, или на CS. И такива. Долу в описанието ще има линк към наши акаунти, може да си намерим. Скоро ще правим и сайт на този отбор. И затова ще има линки към... Нещо да добавиш? Ами няма какво. Малко се обясняваме как играем, а? Да, това е само видео, за да ви разкажем за отбора и ще поиграем малко да гледате. И ще спирам видеото. И така. Естествено, ще има нови видеята през събота и неделя, но обаче ако извънредно ни трябва или ще бъдем заети през събота и неделята, тогава ще снимаме през седмицата, защото ако в събота и неделя сме заети, няма как да стане. Да, и може, ако сме заети много време, може да направим двойни клипи. Да направим няколко клипчета в един ден. Да, повече. Такива ме нервират. И да, ако искате да сте в нашия отбор, дайте си скайпа. Да, дайте скайп. И ще видим дали ще ви включим. Да, ще ви изпробваме. И си мислите, че сте добри. Ще влизайте в нашия сайт, ще има линк, когато го направим. Но за сега само скайп ще дадем там. Пак ми заби. И така, за сега ще играем. Само още поне 2 минутки и така. И само да добавя, че ще участваме и в турнири, когато съберем доста хора, да кажем 16 човека отбор. Да станем много силни. Станем много силни, ще участваме за купи и така. Може някои пъти да играем на не тази CS, на една CS Source. Тя също там може да си играе за купи. Може там, ако си изтеглите, пак да играем. И така. Искам филм. Аз. Да. Казах се. Играли ли си? Играли ли си? Да, сега е добре, но понякога забива. Ще кажеш някои от тактиките. Този сервер се казва Golden CS, в описанието ще има също и линк, по-точно ще бъде на
IP-то, ако искате влизайте, играйте. Ние ще го посещаваме често, защото ще играем тук. И ще снимаме клипове. Надявам се, когато сме свободни, имаме време. Ще снимаме и на Майнкрафт, на други игри, ако намерим. Даже някой път може да снимаме на онази страшна игра, където играхме. Един Но не път. помниш ли? Да. Може на игри, които вие предпочитате, ако не станат. Аз това казах. Ако са малки, например, и мислите, че ще станат за Windows 7, пращайте имената на игрите и ние ще се опитваме да ги Скайповете свалим си и да играем на тях. И ако искате, дайте скайп с името на играта и да играем заедно. Нашите Имаме и скайпове клип, ако поискате и така. ще бъдат в описанието. Да. Ако искате нещо да ни кажете нещо. И стой сам. Ние защо се скриваме? Ако вреш да намерете за моя бенчо. Оф, бро. Какъв той? Ох, майко! Бро. Абе, бе! Ей! Ахаха, Винго. И пак казвам, ако се чуете, що са ми такива лъжета, е защото имам скинове. Това вече показва. Не просто с скинове ми е по-готино да играя О. някакси. Направи готин. Папачо! Гледай го, това махали. И Може аз малко да мисля се- това да бъде клипа. Може малко да се познае, не? И аз мисля това да бъде за сега клипа. След малко, ако имаме време и решим, ще направим още един. Да, може и да снимаме на Half-Life, как играем. Да. И това Да, беше за днес хора. и чао!